Здравейте, както обещахме, продължаваме с Блица малко и извън ефир и ще го качим утре на Facebook страницата си, реч вече го гледате. Момчета, готови? Да, 3, 2, 1. Давай. Най-много обичам да пея за. Пари, коли, жени. Шегувам се за любов. Най-много обичам да пея в. Банята. То отговор търся всеки път. Навън на улицата винаги, да. Музиката е. Начин на любов. И начин на живот. България е. Прекрасно място, в което има много потенциал и всичко лошо, което не ни харесва днес, да го променим утре. България е. Вау. Бърз отговор. Отново несериозни работи трябва да говоря. Защото ти можеш сериозни работи да кажеш набързо. Добре, България е най-интересното място, което можеш да прекараш младините си, живота си. И старините? Живота си. Да. В България има бъдеще за. Всичко. Стига да можеш да си го представиш, значи може да се случи. Хората трябва да мислят повече за. Себе си, да обръщат внимание повече на себе си и да чуят повече себе си. Да, самоанализа. Повече навътре. Аз мога. Да покоря света. Заедно с Павката. Да му помогна. Аз не мога. Не мога да се откажа. Да, подкрепям. Искам да бъда. Това, което съм. Браво е! Това си го говорим често. Искам да имам. Ламбуна газ, хора в долен екстаз, Калифорния да си мечтае да е Бургас. Искам огън, искам плаж, ваканция, без багаж, 100 човека, антураж, 20 дена. само смях. Добре, Бих променил. света за един ден с едно щракване на пръсти. Парламентарното устройство на държавата, както и едни основни елементи и хора, които управляват целия свят. Джон Ленън, Imagine. Това е. Не бих променил. Формата на всички цветя, които съществуват, формата на всеки човек, който съществува и всяко едно нещо, което вече е факт. Значи парламента няма да променяш. Той не е факт. В смисъл, то е нещо, което е последица от грешно взети решения в историята на човечеството. Добре. Любим звук. И мой любим въпрос. Любим звук. Алармата сутрин. Да, бе. Добре, ще го кажа. Нещо, което наскоро намерих е любимият ми звук, звукът на тишината. Да, дори има едно цяло произведение, написано за пиано, само от паузи. Дълга история. Любим звук. Звука на клика, когато записваш вокали. Като го чуя и се успокоявам. Това ми е нещо като часовника, да, или като дъжд. И любима дума. Намасте. Смирение. Един финал. Вече послание. Най-доброто чувство идва тя, когато свърши. Дори да си ангел, винаги ще се намери някой, който не харесва шума от крилете. Продължавайте да летите нагоре, нависоко и напред, защото друга посока не съществува. Няма да изцапам това якото с нещо друго, така че... Това е. Чао от нас! Чао!